Мисля, че се чуя достатъчно на видеото. Първите копки, които се минаха, беше без спирачка. Последния ръб, понеже беше късо разстоянието, на последния ръб бутнахме спирачка, видяхме, че изчезва, затова сваляме гумите да видим. И ясно се вижда, че се чува, че е от лявата страна. Сега, като хванем апарата, дрънка. Сега, тук гледаме, че има дупки, затова свалихме от другата страна. Определено липсва една скоба. Нямам представа защо липсва. Ето е скобата, която реално държи апарата опънат на този край навътре да не дрънка. Да, тук е липсва. Така че реално колата вървеше много стегнато. Някъде е излязла и се е загубила. Пробата, когато нещо такова дрънка, винаги бутнете леко спирачка, докато се движи колата. Ако изчезне, значи нещо става тук по апаратите.